Здравейте! Днес, както ви обещах, ще поговорим за това как тялото показва, че енергийното поле е в дисбаланс. Болестта не се появява изведнъж. Тялото първо дава сигнали. Умора, напрежение, болки, лош сън. Проблемът е, че ние сме научени да чакаме диагноза, вместо да чуваме сигнали. Енергийният дисбаланс не се появява изведнъж. Той първо се проявява тихо в ежедневни, уж незначителни неща. И ето някои симптоми с примери от моята практика. Първо, един от симптомите е умора, която не минава с почивка. Това е един от най-честите ранни сигнали. Идват при мен хора и казват: спя, но не си почивам. Сутрин ставам по-уморен, отколкото вечер. Нищо реално не ми тежи, аз съм изтощен, изцеден. Тук не говорим за физическа преумора, разбира се. Говорим за изтичане на енергия. В практиката си виждам това при хора, които дълго време са потискали емоции или носят отговорности, които не са техни. Тялото казва: нямам достатъчно ресурс. И ако не бъде чуто, започва да затваря системи от физическото тяло. Друг такъв симптом е болка без ясна медицинска причина. Изследванията са добри, лекарите казват: нямате нищо, а човека казва: да, ама ме боли, стягаме, пари ми, тежи ми. Това са класически прояви на енергиен застой. И ето няколко примера. При хора с болки във врата, това са най-често хора, които държат твърде много на това да се справят с всичко и носят повече, отколкото могат да понесат. При хора с болки в кръста, болката показва липса на сигурност, страх от бъдещето, финансови проблеми. При хора с проблеми с стомаха, червата, това са непреработени емоции, тревожност, стрес. Хора с проблеми с сърдечно-съдова система, това са конфликти, които не се изричат, страхове. И така тялото не лъже. То говори за онова, което психиката и енергията вече не могат да носят. Друг симптом са симптом, който се появява и изчезва. Това е много показателно. Днес боли, утре няма нищо, след седмица пак се връща. Хората често казват, като че ли нещо се включва и изключва. Точно това се случва. Енергийната система се опитва да се саморегулира, но няма постоянство. Дисбалансът още не е запечатал органична болест, но се върти в кръг. Това е златният момент за работа и точно тук ние, енерготерапевтите, се включваме. Но често този момент се пропуска. Много често се наблюдава и другия симптом – свръхчувствителност към хора, шум, емоции. Когато енергийното поле е нарушено, човек става по-лесно раздразним, по-емоционален, без ясна причина, нетърпелив, чувствителен към чуждо настроение. Често чувам: не мога да понасям хора, изтощават ме разговори, всичко ми идва в повече. Това не е слабост, това е липса на енергийна защита. Биополето не държи, не филтрира, не пази. Друг симптом е нарушен сън и така наречения играещ ум. Много важен показател са трудно заспиване,
събуждане между 2 и 4 часа, мисли, които не спират. Тялото лежи, но ума работи. Това е класически знак за дисбаланс, нехармония между нервната система и енергийното поле. Енергията е горе, в главата, в мозък, вместо да е разпределена по цялото тяло. Как човек може сам да започне да разпознава тези сигнали? Първата стъпка не е техника. Първата стъпка е честност към себе си. Да започне да си задава въпроси. От кога е това усещане? Какво се случваше в живота ми тогава? При какви хора или ситуации симптома се засилва? Къде в тялото го усещам най-силно? Тялото говори конкретно, но ние често го заглушаваме с "нямам време". Когато разпознаем сигналите на време, имаме шанс да върнем баланса още преди тялото да стигне до крайност или до болест. Това е за днес. Следващия път ще поговорим за това как точно се променя енергийното поле по време на сеанс. До скоро!